Здравейте, приятели! Преди известно време ви бях показала една моя рецепта как правя бадемово мляко. И ако си спомняте, от нея остана една част от бадемите, това, което отцедихме от сместа, остана. И това е тук, съм ви го направила. Днес ще ви покажа как правя от това, как правя малки бисквитки като енергийни барчета, нещо от този род. Така, значи тук в тази смес са бадемите, които останаха от бадемовото мляко, това, което отцедихме с марлята. Ако си спомняхте, освен бадеми, бяхме сложили малко форми, за да стане малко по-сладко. И понеже сега ще правя бисквитки, тук в тази смес съм добавила и една супена лъжица мармалад от горски плодове, без захар обаче. Има такъв мармалад в суперите тук, които се продава. Няма абсолютно никаква захар, само плодовете са. И това нещо съм го объркала. Ето това се получи. Тази смес се получи. Сега тук към тази смес ще добавя, тук съм смляла 4 супени лъжици овесени стърготини. Съм ги направила на брашно. Всъщност 2 супени лъжици, извинявайте, 2 супени лъжици ще добавя. Аз смелях малко повече, но няма да ги прибавя всичките. Така че ще добавя 2 супени лъжици. Реално погледнато това е овесено брашно. Аз от овесените стърготини, от овесените трици, смилайки ги, правя брашно. 2 големи пълни така хубави супени лъжици овесено брашно и ще добавя и малко зехтин, защото искам да е малко по-мазничка сместа. Да, тук има бадеми, които също са в групата на мазнините, но искам да добавя малко, за да стане малко по-вкусно. Така че ще сложа 2 супени лъжици зехтин. Няма да добавя допълнително захар, защото сложих така или иначе мармалада без захар, имаше вътре и форми, така че считам, че няма нужда от допълнителна захар. Ще сложа малко сол, за да се подчертаят останалите вкусове. Съвсем малко, една щипка сол. Това е. И сега това нещо ще го объркам хубаво. За да попие... За да се обърквам. И сега, ако искате да е с по-малко калории, можете да го използвате така. Това нещо сега ще го направите на малки формички и ще го изпечете във фурната на 180 градуса за приблизително 10-15 минути. Може би дори прекалено много казвам. Аз обаче, понеже искам да е малко по-сладко и празнично, за Велик ден ще сложа и шоколадови стърготини, шоколадови пръчици. Това са приблизително около 100 грама, така че ще ги добавя и тях. За да станат малко по-шоколадови, все пак са празници. И ще объркам. Стана доста шоколадово. Доста по-шоколадово, отколкото очаквах. Интерес на истината. Ето това се получи. И сега това нещо ще го направя на малки топчета и ще го сложа във фурната да се изпече за кратко, за 10 минути, може би само. Готови са корабийките. Ето тук ги сложила съм ги на хартия, не за лепяща хартия. И в интерес на истината използвах още една супена лъжица олио, за да ги малко да ги облея отгоре, да ги поръся малко с олио, защото се притесних да не се разтопи много бързо шоколада. Така че в рецепта ще използваме още една супена лъжица зехтин, в общи линии 3.
Сега ги слагам да се изпекат и за около 10 на минути някъде на 180 градуса и ще ви покажа след това ефекта.